Здравейте! Скоро не съм правила влогчета, затова реших и да ги подновя. Има някои новини покрай мен, тези от вас, които ме следват в другите социални мрежи, вече знаят, че очаквам своето първо бебенце. Така че ще виждате и такова съдържание от мен, как се храня по време на бременност, как се грижа за себе си. Това мисля, че ще е интересно и за бъдещите майки. Тъй като влогчето ми стана малко по-дълго, реших да не включвам бюти рутина, мейкъп рутина и тренировки, защото иначе ще да стане цял филм. Но ако тези теми са интересни за вас, пишете ми в коментарите, за да знам, и ще ги правя просто в отделни видеа. Много обичам фреш от моркови и ябълки, поради тази причина си взех тази машина. Ще сложа линк към машината някъде в описанието, за да си я разгледате. След дълго проучване с мои колеги и приятели, стигнахме до извода, че тази машина запазва най-много ползите от плодовете, фибрите и всичко полезно в плодовете и зеленчуците, и поради тази причина съм супер вдъхновена да си правя сокчета с нея. Сега съм си приготвила ябълки, моркови, джинджифил и селари. Селари казват на тези пръчици, иначе е цели на главата. Почвам, става много шумно. Готова съм с ябълките и джинджифила. Минавам към морковите и целината. Както виждате, от едната страна изкарва пулпата, а от другата изкарва сока. Сега ще го прехвърля в една бутилка. Машината заби. Явно нещо я претоварих. Сега ще я оправя и се връщам пак да довършвам. Ще прехвърля сока в една бутилка от минерална вода. Оставам малко място тук да добавя и сока от целина. Всичко стана в сок, няма проблем. Ще потърся някаква друга бутилка. Ето в тази стенли чашка. Добре, оставям ги на страна и после ще доливам и сока от целина, затова налях по половината. Най-неприятната част е почистването на машината. Не става трудно, става много лесно. Общо взето за 5 минути се измива всичко, но е малко досадно. Готова съм и с морковите. Сега ще почистя пулпата, която е останала. По принцип казва, че може да се използва и за готвене, но честно казано не знам какво мога да сготвя с тази пулпа, затова изхвърлям и след малко продължавам с целината, след като почистя малко машината. Общо взето съм готова, наливам по бутилките и разпределям за който ще пие. Предполагам, че това ще стигне за около 2 дни. По принцип съм гледала, че някои влогъри си правят в бутилчици и си го пият цяла седмица. Сега аз не знам дали се запазват полезните вещества за толкова време, затова се старая в рамките на 2, максимум 3 дни, но то не се случва до 3 дни да ми издържи фреша, защото ми е толкова вкусно, че си го изпивам набързо и общо взето това си е салата и витамини под формата на сок. Наливам бутилките и продължавам деня. Сега отивам в Белисимо на процедурата Icon, която е много подходяща, особено и за бременни жени. Идеята на тази процедура е, че тя прави лимфен дренаж в голяма дълбочина. Няма никакъв проблем да се прави от бременни, както вече споменах. Много ми е интересно, защото не съм си я правила до момента. Много ми е интересно какво е усещането. Казва, че е много приятно. Облича се специален костюм и ще снимам, за да ви покажа.
Стигнах с малко закъснение, надявам се, че ще ми простят. Добро утро! Днес трябваше да снимам една фотосесия, но се отложи поради непредвидени обстоятелства. Но все пак аз имам час за фризьор и отивам. Ще ви покажа къде ходя на сешуар след малко. Много приятно обемче. Много бомбонена визия. Ето ме, готова съм. Направихме завити крайчетата. Сега ще се отпуснат и ще се разхвърля малко визията. Между другото, локацията на салона е супер удобна. Това е много популярна улица в Манастирски ливади. Кауфланд, кафявия блок, и в тази пряка, в другия кафяв блок, се намира салона, който е много любовно декориран. Между другото, много ми харесва как ми стана косата дори един ден след сешуара. Доста се поотпуснаха кадричките и дори ми допада повече от началото. В момента съм без грим, защото отивам на процедура в Белисимо за лицето. Всъщност тази процедура е Icon, обаче за лице тази, която си направих миналия път. Тъй като останах много доволна от процедурата на тялото и сега ще си направя един курс от тази процедура, малко по-дълъг, реших да си направя и на лицето, защото това е една от малкото процедури, които са подходящи за бременни. И аз много се радвам, че открих, защото наистина имам много добри резултати. Ще ви разкажа после и на лицето как ми се отразило. Преди малко се прибрах от работа и нямам търпение да си разбуковам новата сокоизтисквачка. Тази специално е само за цитруси. Мисля, че може и нара в нея да се изтисква. И се вълнувам първо, защото аз много обичам фрешове и сокове, прясно изцедени. И второ, защото имам много мощна препоръка, специално за тази, че наистина е най-добрата. И други хора като мен, които са пробвали много и различни машини, всъщност се спряли на тази. Сега ще видим дали съм оцелила модела, който ми беше препоръчен на първо място. Всъщност е доста тежка и доста стабилна, бих казала. Едно към едно е с тази, която видях аз и исках да имам и аз, защото се работи много лесно и много чисто. Единственият минус, ако може да се нарече такъв, е факта, че ще трябва да стои на плота и няма да мога да я прибирам, а както виждате, аз съм почитател на минимализма, но вече ми се наредиха няколко машини. На плота си имам кафе машина, машина за сладолед, имам другата машина за фрешове и сега и тази. Ще ми дойдат малко повече, но така или иначе ми предстои да имам доста още неща на плота, така че ще го преживея. Ще си я измия, ще я оправя и тези дни ще покажа как се правя фрешче. Вече съм се заредила и с портокали и нямам търпение утре сутринта да си направя фреш с портокал. All because of what I did on these, baby.
sleeping, I ain't stopping. You just go get ready, we go out, baby. All time looking for the process. Every head about you. Come on me, keep all of your things, yeah. Get stop at Gucci, stop at Louis V, yeah. Come on me, fly you out the beat. Full speed, so fully believe it. Come on me, keep all of your things, yeah. Get stop at Gucci, stop at Louis V, yeah. Come on me, fly you out the beat. Full speed, so sweet on your knee. Rolls Royce better than getting bills. Bags full of $100 bills. Talking about your wife and she get chills. All cause of how I kept it real. I ain't sleeping on the speedway. I'll get you anything you need, baby. Work for everything you see, baby. Днес снимахме фотосесия за бранда Sugar Bubba на моята приятелка Жасмин Маджид и ми даде цяла кутия с нейните продукти. Ще направя един бърз анбоксинг в задръстването. Дала ми е от новата изпирала, която е с серум. Само за 30 дни дава доста добри резултати, като подхранва миглите, подпомага растежа и придава много хубав обем. Ще видите, между другото, аз в момента съм с нейната спирала, но светлината ми е много лоша. Облачно е времето, но нещо не излизам добре на камерата. Мист спрей. Между другото, аз не обичам по принцип мист спрейове, но този на Sugar Bubba е с аромат на бисквитки и е толкова уникален, че просто не мога да ви опиша. Просто трябва да се усети аромата. Само момент, след малко ще продължа, защото така и като един истински инфлуенсър продължавам с анбоксинга в колата. До сега май не бях правила нещо подобно. Да, имам още един брой от очната линия, която е с метален ефект сребърна. Имам и златна такава, между другото. Много ми харесват, аз си ги използвам и през деня. Не само когато излизам, защото обичам glow ефект. Имам от трите лип глоса, които са много хубави. И даже ще си оставя един за колата. Те са подхранващи, подходящи са за деца 7+, защото имат и витаминен комплекс с много пухкава четчица вътре. Много са приятни. Така че да знаете, че са много чисти като състав и като цяло бранда си е бил насочен. Имам от Body Butter, те сменили опаковката и тази много ми допада, защото предната беше в кутия, в която се отваря и си гребваш с нещо. А пък в тази си изтискваш от тубичката директно. Това много ми харесва. И остана още един продукт, който не успях да ви покажа, но пак ми светна зелено. Това е Body Lotion отново с такива блестящи частици. Като този е подходящ и за по-ежедневна употреба, докато Body Butter, той е по-хидратиращ и има супер глоу ефект, особено ако излизате някъде на парти или си слагате рокли и искате нещо много ефектно, тук да ви блести цялото тяло. Наистина е много ефективен, така че двата не са взаимоизключващи се, а напротив са за различни поводи. Надявам се да са ви били интересни продуктите. Аз продължавам да пътувам, защото завийте наляво. Явно няма да мога да говоря повече. Днес за закуска реших да си направя овесени ядки, които ще си сваря. Ще си добавя мед и малко ленено семе. Днес ми се хапва малко по-изчистено, но ще си сложа малко стафиди за ползите, малко тиквено семе. Ето тази добавка на Ancestral Superfoods. Аз ги консумирам от години, който ме следва знае. Ще сложа линкове в описанието под видеото, но много малко, защото ми се, както казах, нещо по-изчистено ми се хапва. И малко филетиран бадем.
Дори за храненето по време на бременността ще направя друго видео, за да е по-концентрирана информацията. Добавих и малко боровинки. Пропуснах да кажа, че всеки ден абсолютно ям боровинки, защото са една от топ храните не само за бремени, ами като цяло за хората. Изключително здравословни са. Знаете ли техните ползи? Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако е така, харесайте, споделете, коментирайте и не забравяйте да се абонирате за мен. До скоро!